Това е мострената кухня на немската фабрика Ноте, която си търси нов собственик, защото на нас ни предстои да се местиме в нов магазин. Да си вземеш мострена кухня с 50% отстъпка не означава, че си купуваш много евтина кухня. Означава, че си купуваш кухня с много екстри на изключително изгодна цена. В тази кухня имаме електрическо отваряне на горните шкафове. Има шкаф с вграден аспиратор, чието тяло не се вижда, защото не е особено красиво, но за сметка на това има ето тези метални рафчета, които осмислят пространството и, разбира се, електрическото отваряне. Горният ред шкафове няма дръжки и освен електрическото отваряне, в средният шкаф имаме един интегриран алуминиев профил, който замества дръжката, както, разбира се, и скритото осветление в дъното на шкафа. Шкафа под мивката е с два големи контейнера с височина 45 см. В горният шкаф имаме специфично изрязване, за да може да бъде поставен сифона. А в долният шкаф имаме система от кофи за отпадъци, които дават възможност да изхвърляте сепарирано боклука си. Освен шкафа с контейнери под мивката, имаме още един 90 см шкаф с чекмедже, в което има поставка за прибори, един по-плитък контейнер от 30 см и аксесуар, за който иде от контейнерите за сепариране и за организация на пространството, и един доста висок контейнер, който може да служи за високи обеми, за високи тенджери, тави. Но освен това, най-интересното нещо е механизма на този голям шкаф, в който са прибрани хладилник, фурна, чекмеджета. Когато приключите да готвите, просто трябва да изтеглите вратите, да ги затворите и всичко остава скрито, разтребено и подредено. Освен екстрите, които изброих до сега, мострената кухня, която предлагаме с голяма отстъпка, има долен ред шкафове, които са с височина 90 см, вместо стандартните 75, и по този начин има 20% повече обем за съхранение от стандартните кухни. Както казах, мострената кухня не е да купиш най-евтината кухня, а да купиш кухня с много екстри на изключително изгодна цена.